Сега, приятели, мисля да ви споделя какво съм правил тук по двигателя и периферията, откакто имам колата. Първо ще започна с това, че съответно акумулаторът е сменен малко след като я взех. За цим няма да говоря, просто ще изредя това, което съм правил. Следващото нещо, което съм сменил, приятели, е разтоварващия клапан на турбото. Колата има и реглаж на дюзите. Качване са на стенд, като едната също е подменена. Също така тия скоби на това смукателния мъркоч от въздушния филтър. Една от тях е сменена с нова. Смени единия воден радиатор на колата. Водния радиатор е сменен. Филтри, ремъци, ролки, масла, не ги броя изобщо, защото те са нещо, което се сменя периодично. Другото нещо типично за Insignia, което прави проблем, е упътнението на хубота на масената помпа. Моята е защитена с вечен метален опръстен, който е специално изработен на струк за модела. Както и тук долу има един голям, много дебел мъркоч на кулера, който също е сменящ чисто нов от Vauxhall. От Англия съм го поръчвал, понеже колата губеше налягане. По-миналата година го смених и него. Нещо странично, кучката на Ефела на късите на фара е сменена. Доста скъпи кружки. Така, приятели, ще продължим да се говорим от тук, понеже вънка е доста шумно и малко трудно се получава видеото. Колата има сменен и клапан за високо налягане на рейла, който отговаря за налягането на горилото, което постъпва в двигателя. И като цяло това мисля, че е сменено по двигателя и предницата на колата. Там споменах за фара за EFL-а. Ако ви харесва видеото, може по-нататък да обясня за други неща, които съм правил по нея и сменял. Вече по интериор, екстериор и така нататък. В момента просто не ми идва друго, което да съм сменял по двигателя. Сега, това, което казах в началото, че трябва да следя вече по-честичко маслото, е защото турбото на колата е тръгнало, така да го кажа, да заминава. Колата е с ремап, който е правен преди няколко месеца. Професионален, разбира се, всичко е точно. И явно самата турбина на колата е била на път да направи проблем, обаче просто ремапа може би е ускорил този процес и сега имаме едно леко свирене от самото турбо, което е признак за това, което споделих преди малко, че турбото заминава. Разбира се, аз съм се консултирал с специалист по Insignia, който също е на това мнение. Разбира се, като когато започне да харчи масло, да качи разхода на гориво, да прави излиза пушец от азбуха, веднага му е карал, сваля с турбината, рециклира се и запоставя обратно на автомобила. Има още един вариант, който може да сложи хибридна турбина, обаче там още не съм много наясно как стоят нещата. Деца вика, като му дойде времето, ще го видим точно как ще стане. Ами това е, което имах да споделя по отношение на двигателя и това какво съм сменял. Може би пропускам нещо, ако се сетя още нещо, ще го напиша в описанието на видеото. Ще го добавя. Това е от мен за сега. Благодаря ви, че гледахте това видео и до следващия път. Чао!